Към приключване жътвата на слънчоглед в Добричка област съобщи старши експерт Веселин Овчаров от областна дирекция земеделие. До 21 септември са пожънати близо 90% от площите засети с тази култура, а това са 810 885 декара. Земеделците прибират средно по 271 кг от декар, което е 60 кг повече в сравнение с 2015 година. Най-много слънчоглед жънат в община Добричка 315 кг от декара, най-малко в региона на Шабла, само 240 кг. До момента са прибрани 193 953 тона зърно. Близо 50% от площите, засяти с царевица, вече са обработени или 477 310 декара от 961 717 декара. Тази година стопаните прибират повече продукция в хамбарите. За 2015 година средният добив е бил 486 кг от декар, докато сега той е 547 кг. Най-много зърно прибират фермерите в община Добричка 587 кг, а най-малко в община Балчик 461 кг. До момента количеството прибрано зърно в областта е 260 929 тона.